Okay, добър вечер, добре дошли на Рацио Connect. Аз се казвам Петко Желязов. За мен е удоволствие да ви приветствам в The Venue в София Tech Park. Формат Рацио Connect е една идея, която разработваме от известно време с нашия екип. Като идеята ни тук е да направим една симбиоза между различни стейкхолдери в различни индустрии, тъй защото да погледнем развитието на даден технологичен сектор през най-различни призми, за да можем да открием общите пътища към това как да направим така, че тази индустрия да бъде успешна в България. Идеята тук е да комбинираме академичните среди, така обществените институции, държавните органи, заедно да ги съберем на едно място с всички експерти и ентусиасти в определена индустрия, за да може да се постигне една крос-полинация, една симбиоза, едно взаимодействие на знание и опит, за да намерим общия път към това как да оптимизираме процесите и как да работим заедно, така че тази индустрия да придобие необходимата инерция и да може да се развива добре и съответно качествено. Вече сме направили няколко подобни форума, фокусирали сме се върху иновации в медицината и в дигиталната медицина, имали сме форум за космически науки, днес фокуса ни е дронове. Дроновете вече не са нищо ново за повечето от нас, всички ги виждаме в небето, по паркове. Въпрос на време е те тотално да променят и нашия живот по начини, които вероятно не си и представяме. Вероятно и днес в рамките на този форум ще чуем за най-различни приложения, които тепърва предстоят. Иначе тези, които са ни известни, вече са очевидни. Дроновете донесха една истинска революция в индустрията на доставките, в най-различни search and rescue мисии или в това е при реакция на бедствия. Някой ден всички ние, когато погледнем в небето над София, най-вероятно няма да виждаме чисто небе, а ще виждаме десетки машини, които извършват най-различна работа. Включително и неща като строителни инспекции, заснемане на видеа, кино, кой знае какво всъщност предстои. За да се подготвим заедно за това колективно бъдеще, днес сме се събрали, за да видим какво точно ни предстои и да се опитаме да разберем отново как трябва да се промени регулаторната рамка, начина по който мислим в съответната индустрия, която всеки един от вас така представлява. И тук виж, някой е намерил и начин така да плете дроновете в своята собствена дейност. Така че тук търсим и този колективен ефект, в който в рамките на това събитие, освен че ще чуем много интересни неща, после ще съберем, ще изпием по чаша вино, ще обменим идеи и тук виж, от цялото нещо изникнало нещо интересно. Фундаментално идеята ни, разбира се, тук е да се забавляваме. Как ще протече това събитие? Ще чуем две представения и просто после ще проведем една кратка дискусия за бъдещето на тази невероятна технология. Започваме с Антон Полийски. Антон Полийски се занимава с страшно много неща. Освен че е юрист и преподавател в Пловдивския университет, той е един от най-добрите експерти, които могат да говорят по темата за така въвеждане на нови технологии в индустрията и в обществото. Над 17 годишен опит в сферата на сигурността и интеграцията на възникващи технологии, така и е председател на Българската дрон асоциация Обединено дрон общество. Така че аплодисменти за Антон Полийски. Здравейте на всички. Много се радвам, че виждам такава пълна зала. Благодаря за поканата от страна на Рацио. Много се радвам, че тази тема вече стъпи тук. Не мога да кажа, че дроновете са чак толкова нова технология, но мога да ви кажа, че когато започнахме, радвам се, че Митко ще говори след мен, когато започнахме да говорим за дронове при толкова много време, това беше далечната 2013-2014 година, бяхме сами в залите и сега просто виждам много хора, които имат интерес от темата, но е приятно. И другото, което е, виждам смешчица, явно се спомнят как беше едно време, а реално бяхме просто апостола с няколко последователя около него. Изключително интересна е тема, която за мен навършва 10 години, за вас се надявам да започне, ако до сега не сте започнали да използвате дроновете. Както вече Петко спомена, с колегата сме разделили презентацията от една страна, гледам малко, само една секунда. Много би ми се искало и да се превключат слайдовете, ще бъде къде-къде по-занимателно за публиката. За съжаление, копчетата свършиха. Да, ето. Всичко става втория път. Microsoft, нали?
Така, изключително много се радвам, че може да говорим, да разделим дилемата на две и да споделим с вас опита. Вас като публика и мултидисциплинарността, която е заложена във формата, е изключително ценно за нас да ви изкомуникираме, защото реално нашия бабъл, ако мога така да го реша, нашия балон, в който се намира нашата технология, трябва да стигне вече до много различни места. Общо взето по тази причина съм избрал три акцента, с които да са в основата на презентацията. Аз ще говоря за заплахите, нововъзникващите заплахи, заплахите, пред които стоим с интеграцията на всяка нова технология, която излиза, и различните приложения, които намираме, различните ползи. От друга страна, пък колегата, с който сме участвали в множество проекти, ще ви разкаже за част от тези проекти и как те са помогнали с реално решаване на реални проблеми. Съответно, на три акцента ще поставя моята презентация, ще я базирам. Първият акцент е най-слабото звено. Предполагам, не е нещо странно и учудващо за вас, когато ви кажа, че най-слабото звено във всеки един процес, това са хората. Когато имаме нужда от хора да разберат дадена технология, ние имаме нужда от тяхното пълно разбиране и вникване в това не само как мога да използвам телефон, за да играя Angry Birds, не правя някакво продуктово позициониране, а по-скоро в някаква ситуация стигаме до положението, в което трябва да тези хора да разберат и какви са рисковете, които са свързани, за да може тази технология да продължи да бъде използвана както трябва. Дроновете, както и други технологии, които ще спомена днес, са предимно свързани и с рискове, не само с възможности. Възможностите са ясни, те се рекламират непрекъснато, но рисковете, които крият, не са чак толкова известни. Вторият акцент е нещо, което започна да става актуално последните 10 години. И това е, че най-търсеното нещо, най-търсената разменна единица в света в момента е информацията. Но коя информация, не всяка информация, а тази, която е най-близко до хората, за да може тази информация да бъде използвана по някакъв начин, било то за тяхно добро или не чак толкова. Много малко са примерите за хора или по-скоро организации или политики, които подсказват на хората, че това е риск. Повечето пъти се говори, че добрите хора не може ли да злоупотребят с такива данни, само лошите биха могли, пък ние биваме пазени, виждате ли, от нещо магическо, наречено GDPR, и надали не, всичко е прекрасно. Не е така. Акцентът е тук, той само го споменавам, след мъничко ще стане ясно защо го споменавам по този начин. Най-вероятно ще научи кое копче за смяна. Третия акцент... Вижте, сега не е първата пълна зала с публика, пред която се излагам. Няма да е последната, затова всичко е наред. Пък и представиха ме като човек за високите технологии. Тук има цели 4 копчета. Аз очаквах да е тъчскрин. Така, третия акцент. Радвам се, че виждам толкова много познати лица в публиката. Най-малкото, което е, има и нови, но има много познати, което е много готино, защото вече чувстваш се спокойно да правиш глупости. Третото нещо е акцент. Третият акцент, за който говорим, е свързаността, взаимно свързаността на различните технологии, които говорим за дронове, изкуствени интелекти, интернет на нещата, роботика, виртуални реалности и така нататък. Цялото нещо е, че вече не е просто имате един телефон, един робот или един дрон и той просто се използва отделно и отдалече от всички други технологии. Напротив, вече всичките влизат по различен начин, с различен интензитет, в зависимост от цена, в зависимост от нужди. И всъщност, когато стъпим върху тази платформа да говорим за свързаността, вече не знаем къде е границата. Къде е границата с мобилния телефон, когато управлявате дрон, който го управлявате през мобилния телефон, който пък е свързан с мобилната клетка, в която казва данните за дрона и разбира дали може или не може да лети. Вече не знаете коя технология докъде е вникнала и реално погледнато най-правилното, което трябва да научим на този етап, е, че всички технологии вече трябва да ги разглеждаме като цялост, като нещо взаимно свързано и нещо, което трябва да бъде разглеждано в комплекс, когато се преценява от гледна точка на рискове, от гледна точка на възможности. Не е тайна, че тичите тези технологии създават едно усещане и по-скоро една мечта, една утопична реалност, която говори за едно много яко бъдеще, в което ние сме се събрали и надали не правим почти нищо, за да обезпечаваме ежедневието си, правим само готините неща. Роботи се грижат ние да се придвижваме бързо от точка А до точка Б, дронове ни доставят стока до вкъщи, било то пица, било то лекарства, било то някакъв предмет, който искаме. От друга страна, пък ходилник знае кога да поръча мляко. От трета страна пък умния автомобил ни докарва детето от училище. Реално, погледнато всичко това, Европейския съюз преди известно време го обобщи с думата Smart Cities. Реално, това е едно прекрасно бъдеще, в което това е реална картинка за 2050 прогностична, в
която всичко това трябва да изглежда така. Останаха ни само има няма 27 години и всичко ще ни е окей, така са обещали. Разбира се, да, бяха направени множество проекти, по които да се финансират конкретни технологии. Имахме множество форми, под които да се подпомогнат хора, които разработват тези технологии, но цялостта, липсата започна да се адресира чак последните години. Това, че всички са свързани по някакъв начин. И тук идва тънкият момент, за който си говорим днес и за който общо взето искаме да обърнем внимание, поне на етапа на възникването, зараждането на по-широка популярност на въпросната технология. Това, че тази зала е пълна тук, не означава, че много хора навън знаят за тази технология и искат да я разберат под призмата на сигурността и безопасността. Имаше един човек, който преди повече от 10 години каза, че пътя към кибер проблеми или кибер не е сигурното бъдеще, е осеян с недобре конфигурирани рутери. Перифразата в момента е, че пътят към киберада е послан с необразовани хора. И тук е тънкият момент, че всъщност това образование трябва да е различно от това, което е било досега. Досега образованието е било свързано предимно с научаваш го в училище, използваш го цял живот. Сега научаваш в училище как да учиш цял живот. И това е онзи елемент, който всички тези технологии, които държите в ръцете си, спомнете си преди колко време не сме имали тъчскрин. Аз знам кога съм държал първия такъв тъчскрин, 2010 година. Android телефон и така нататък. Нашето бъдеще се предопределя от много технологии, които освен ползите, крият и своите рискове. За да говорим за умни градове, трябва да имаме умни хора в тях, защото имаме проблем след това. И това, тази независимост става зависимост. С целите на тази презентация и с целите на формата на Ratio, се фокусирах върху няколко технологии, които са основните виновници, спрягани за бъдещите елементи, съграждащи умните градове. Първият, безспорно и най-интересно, е изкуственият интелект. Доскоро много хора не знаеха какво е това. Те и естествено не бяха виждали много. Но като цяло с изкуствения. Изкуственият интелект даде възможността да бъде по някакъв начин разпознат и видян през една платформа, която стана доста известна последните месеци, половин година. Не знам дали стана, ако някой от публиката може да ми помогне. Няма. Добре, 6 месеца да кажем. Мисля, има ли хора от публиката, които ползват ChatGPT? Уха, поне 45 човека. Добре, вижте сега. Има хора, които не си признават, имате правитета мозада, има хора, които си мълчат, но това е друга тема. Идеята е следната. ChatGPT не е нещо по-различно от един Google, който го питаш по някакъв по-специфичен начин. Просто Google ти го казва вариант, който трябва да мислиш и да събираш сам изреченията. Той ги събира. Къде е дупката в сигурността? Нарочно минавам през технологиите и давам примери, за да добиете представа начина, по който моя мозък мисли, да го нарека така, опитен или по-скоро изстрадал в сферата на сигурността. ChatGPT се ползва за консултиране в сферата на сигурността. Има хора, които казват, имам такъв и такъв проблем, такъв и такъв инцидент, как да го разреша. Това е, ChatGPT е това, тази платформа, в която хората си споделят повече проблеми, отколкото на своите приятели или на IT-то в компанията, защото IT-то мога да каже, че той не си прочете процедурата, а той му изсифа процедурата и казва какво трябва да правя. Нали, от една гледна точка това е много яко, че го автоматизира, от друга гледна точка в система, която се притежава от един от гигантите Microsoft и не се трие нищо в нея, е много лошо да си споделяш проблемите и конфиденциалната информация на фирмата. Също така някои хора смятат, че той е по-добре, отколкото магистърска теза по сигурност и го разписват как да си направят стратегия за сигурност. Да, със сигурност не е чак толкова информиран и човек, който знае, че те си писали с ChatGPT стратегията е с една стъпка по-близо до това да компрометира мрежата и така нататък. Разглеждаме ChatGPT от една гледна точка като нещо, което пише много бързо неща, които може да се използва за магистърски тези, било той докторски дисертации. Това е страхотно, защото пише генерира бързо текст, няма нужда вие да се преценявате нито за граматика, нито че не знаете някоя друга думичка. Но като цяло, от друга страна, той създава предпоставки за споделяне на информация, онова парченце, което казах като втори акцент, с хора, които не трябва да я виждат. Другата технология, разбира се, нямаше как да не я сложи на второ място, може ги да сложи и на първо, но нямаше как да ги навържа, са дроновете. Хората си представят дроновете като летящи бургери. Това е просто единствено нещо, което си представят, че дрона лети. Добре, да има хора, не схващате ли, че когато лети, той може и да падне. И като падне, може да падне на неправилното място. Не се ли схваща варианта, че това светло бъдеще, освен помощниците, които ни носят пица и така нататък, те могат да носят и малко по-опасни предмети. Дори да не ги носят. Те самите са опасните предмети във въздуха. Когато говорим за европейската стратегия и когато говорим за лазерчето не ни работи, добре,
може би, работя, но от другата посока, виждате. Аз ще се почна да му схващам. Така, когато говорим... Значи, за ChatGPT не се смеете, а тук публиката избухва, като направя някаква просотия. Така, много хубава публика е днес. Благодаря на Рацио за организацията. Дори не знам реакцията каква е. Да, благодаря. После, по-късничко. Така, значи, когато говорим за успоредно управляване на дронове във въздушното пространство, успоредно много, как да кажа, много дронове, които трябва да изпълняват едновременно в един въздушен обем мисия, те имат възможността или те ще имат възможността да го правят, ако бъдат контролирани по някакъв начин. Европейската комисия, Европейския съюз налага различни правила, които каскадно надграждат в зависимост от нуждите, които трябва да изпълняват дроновете, различни системи, които да ги контролират. Ми да, ама нали знаете, че един дрон, предполагам сте виждали дрон, колко от вас в публиката са виждали дрон? Колко от вас са ползвали дрон? Ето, пак е много по-добре, отколкото първите събития, в които сме правили, в които имаше хора, които не бяха използвали цяла зала, няма един, който да е ползвал дрон. Съответно, дроновете се управляват бежично. Комуникацията с дроновете наподобява или по някой път е същата, като тази, която използвате с бежичния си рутер вкъщи. Това означава, че колкото вие сте уязвими за хакерски атаки вкъщи, което ние ставаме свидетели ежедневно на такива атаки, толкова и дроновете биха могли да бъдат. При несъобразяване всичките комуникации в тази система, която предимно са бежични, могат да бъдат по някакъв начин осуетени и тогава ще сме пред хипотезата, както вече имам човек от публиката, чието авторство е негово авторство е този израз, а именно дроновете падат. Така, той, нека да се сам да се разпознае кой е. Съответно, тогава изпадаме в хипотеза, в която множество дронове, то предимно надградски условия, започват да изпълняват неконтролирано мисии. Ето ви риск. Риск, който много хора не споделят. Повечето се пресняват, че ще бъдат заснети в по-разголено състояние на басейн, на върха на някаква сграда. Други пък се пресняват, че шума е голям. Никой не схваща, че всъщност това, което най-голямата опасност, която ни грози, е те да почнат да падат от въздуха, когато това се случва или когато се интегрират по не осигурен начин. Оставям тази част на колегата, който ще разкаже за следващото. И така, ето отиваме следващата технология, която ще разкаже конкретните проекти, които сме разработили в сферата. Следващата технология, за която се говори твърде малко към дания момент, било то заради това, че хардуер е изключително скъп или защото хората вече умориха. Имат твърде много хардуер. Това е също наблюдение от нашите колеги, че всъщност вече има шумен часовник, умен телевизор, умен хладилник, умен на проксмокачка, перални, какво ли още не. И още едни умни очила вече ти идват малко повече. Но като цяло технологията показва много голям потенциал за следващото поколение. Тези целостно поколение разработки, които са в това направление. От една страна даде възможност да участваме в събития, митъп и срещи, в които физически е невъзможно да присъстваме всички. Аз самия присъствах на конференция, в която всичко беше онлайн. Човека презентира на екрани, колкото искате може да имате екрани в едно виртуално пространство. След като привърши презентацията в почивките, аз имах възможност да митъпвам с хората от посетителите от различни части на различни континенти. Разбира се, наше време беше 4 часа сутринта, но това е друга тема на разговор. Нали? Идеята е, че имаше възможност това да се случи в реално време. Има възможност да видите в реално време визуализации, които не са реални. Тоест няма нужда да ги разпечатваме, да ги правим на 3D модели и така нататък. Има прекрасни възможности. Технологията крие много възможности по отношение на продаване на нови продукти, augmented reality, така нареченото добавена реалност също. Лошото е, че виртуалната реалност влиза в лично пространство по начин, който се нарича immersive experience. Когато го съчетаем с дроновете, които ги споменахме като хардуер, който е vulnerable, то и тук имаме уязвим хардуер. И точно този уязвим хардуер води след себе си до възможността вие да попаднете в среда, в която вярвате, че вие сте в безопасност и да споделяте информация, която не е най-подходящо. Тоест този immersive experience, това потапящо преживяване. В същото време всичките очила, за да може да се ориентирате без да се блъснете в някой стол, докато си играете с очилата вкъщи, имат камери, които ви създават една безопасна зона. Да, да, има тези камери, снимат вашето помещение отвътре. Снимат екраните във вашия офис, снимат екраните на вашия компютър, личен компютър, снимат детската стая, която детето ви играе. Това е риск, който също трябва да се съобрази. Следващото е интернет на нещата. Въпросното интернет на нещата е това е свързаността на множество устройства, които има около себе си с глобалната мрежа. Това са умни телевизори, умни прални, умни хладилници, умни каквото искате. Има и умни пръхмокачки.
много е яко някой да върши тази работа. Но не мисля, че е толкова яко да имате устройство, което знае всеки сантиметър от вашия дом и най-добре знае кога вие не сте си вкъщи. Повярвайте ми, има форма, под която това може да ви бъде въздействано. И да се злоупотреби отново с вашата сигурност и лични данни, за които стана малко по-рано дума. Когато говорим за сигурност и когато говорим за дронове, когато говорим за всякакъв вид технология, с която дроновете се свързват, защото всички тези технологии са свързани по един или друг начин помежду си, говорим за това да преценим докъде е удобството и къде е сигурността. Винаги са в двата края. Ако искате да сте твърде секюрнати, твърде защитени, слагате 18 ключалки вкъщи, но това означава, че всеки път 18 пъти трябва да отключите нещо. Някой от тях по два пъти. Но е хубаво, когато го направите, да не оставате отворен прозореца. Защото всичкото друго е абсолютно безсмислено. Това са целите на нашата презентация. Да покажем как нещата са свързани, така че различни вектори на атака, различни форми на разузнаване спрямо вас, могат да доведат до успешна атака срещу вашата сигурност, срещу вашата безопасност. Било то, защото първоначално са използвали VR, който е дал информация какъв акаунт ползвате, защо и как го ползвате, който не е апдейтен до края, има някаква уязвимост. След това сте сложили телефона си към системата, към дрона, която пък ви е легитимирала, защото вие трябва да се идентифицирате. Било то, след това се превърнете вкъщи на рутера и накрая общо взето резултира с изтекла кредитна карта в най-добрия случай. А в най-лошия случай, като LastPass, може би не е най-лошия случай, но по-лош случай, имахме пробив на LastPass, където няколко вектора на атака 3 на брой бяха комбинирани в успешна атака срещу една от най-препоръчваните платформи за пазене на пароли в световен план. Като се покаже такъв като мен някой, който твърди, че е много образован, винаги на слайда от 3 опции LastPass е една от тях. И тя беше хакната заради човек. Отново се връщаме на един от акцентите. Другото, което ще ви бъде демонстрирано в рамките на тази лекция, ще ви помоля, когато дойде презентирането, да не се скупчвате всичките около кучето, защото реално погледнато ще има възможност да ви покаже така нататък, но като цяло идеята е, това са роботите. Роботите, както дроновете, това са наши помощници, едните във въздуха, другите наземни. Роботиката може да се използва за екзоскелети, които се слагат да под помагане на гръбнака, било то за носене на тежки товари, било то самостоятелно, както ще видите малко по-късничко роботчето, което ползваме, за да правим разни тестове и така нататък. Могат да носят пици, могат да носят медикаменти, могат да носят нещо, ако техните функции биват компрометирани, защото и при тях важи същото правило за бежичността. Отново имаме вариант, в който тези устройства може да не донесат това, което трябва, или просто да им се вмешателства, така че да не пристигне пицата на време или медикаментите на време. По-лошото е, когато бъдем изправени пред някакъв сценарий, в който това не носи пица. И тогава, може би сега е смешно, но ако вие бъдете от другата страна, защото Петко преди малко бяга да не го хапа, кучето, то даже няма приставката, ние си имаме бут от приставка. Нали? То носи дронове и хапе. Хапе, за да пази дрона, нали, горе от това идеята. Като цветница се отваря и затваря. Но като цяло, това са реални снимки. Това са снимки, които действително се случват, не тук, далеч от нас, но благодарение на глобалната икономика има възможност тези неща да дойдат доста бързо при нас, особено ако бъдат поръчени от военните, примерно и така нататък. Не е приятно усещането, че този, който може да ви помага, може и да държи толкова добре оръжие. Това, с което завършвам и реално погледнато давам думата на колегата, е, че в отговор на всичките тези заплахи, в отговор на това, че последните 10 години се занимавам в сферата на дроновете и виждам възможността това да се случи под начин, който да бъде полезен, сътворихме нещо, което нарекохме Киберклуб. Имаме удоволствието вече да кажем, че навършихме една година. Тази една година ние наработихме върху това всичките видове технологии да ги разгледаме през призмата на цялост. През призмата, през която от една страна имаме ползите, от друга страна имаме рисковете и започваме да ги следваме през призмата на партньорство. Няма хора. Всички фирми, всички навсякъде обясняват, че няма хора. Единственото решение, което ние намерихме, е тези хора, с които контактуваме, да споделят опит с тези, на които им трябва този опит. Никой не му трябва 100% dedicated, но му трябва човек, който да му каже тук и тук има проблем. Щастлив съм, че цяла година имахме възможността да показваме това, към което, аз ви казвам, че това копче ще го науча до края на презентацията, в което да обяснявам защо е необходимо това. Защо, когато сигурността е поставена под въпрос, тогава няма никакво значение какви са ползите. Защо, когато почнат да падат дронове от въздуха, тогава никой няма да мисли, че това е доставка с 3 или 4 минути по-бързо на пица. Когато говорим за стратегически направления в този клуб, разказахме няколко неща. От една страна казахме, това е Cyber Security and Emerging Technologies, нали, киберсигурност в нововъзникващите технологии, вече ги изредих. Другото беше Cyber Security на етапа на проектиране, или на английски Cyber Security by Design. Тогава, когато хората създават въпросните решения,
Е, трябва да помислят как да го направят така, че хората после качили си паролата върху хладилник. Хладилника, който беше като снимка, беше от серия на Samsung, 3000 и нещо долара струваше. Ама човека, за да може дадените потребители да могат да покажат на своите приятели, които са пристигнали вкъщи, че те могат да си гледат YouTube, през YouTube канала от вратата на хладилника. Представете си колко удобно това нещо, да стоиш прав пред хладилника и гледаш YouTube. Но той е преценил, че ще си даде и паролата, и личния акаунт Android, и после да разбере, че е един от списъка на хората, които как да кажа, са установили или по-скоро са доказали, че има уязвимост този хладилник. Цялото това нещо започва да куца, защото хората им липсва разбирането, липсва им това защо иска да го правят, как иска да го направят. Ама, така. И естественият резултат беше, ма не е смешно, цялата зала с мен за едно копче, трябва да го науча най-накрая. Така, накрая това всичкото резултира в академичните среди, като направихме множество лаборатории и реално погледнато започнахме да търсим real cases, истински случаи, истински проблеми, на които да търсим решения. Направихме една общност, към която викания, освен че в момента това е стара карта, общността вече включва още 3-4 държави, да го нарека така, Холандия, Румъния и Сърбия са в въпросната карта. Започнахме в София, Швейцария и Лондон, но вече сме повечко. Една година по-късно над 100 организации в партньорски. Мога да ви покана в нашия Дискорд за повечко информация, защото виждам, че времето ми изтича, виждам, че кучето скучае, затова давам думата на Петко. Благодаря още веднъж, че бяхте публика, че изтърпяхте всичките тези не чак толкова положителни аспекти на технологиите. Смятам, че за тях трябва да говорим сега, за да може в научен аспект и в този голям кръг, който вие представлявате като общност, която подкрепя на Рацио иновативността, защото всеки път, когато Рацио повдигне тема, тя става актуална по-късно, но пък за сметка на това с голяма сила, голям интензитет. Радвам се, че този път имах възможността да говоря пред вас. Това ми е първият път, който говоря самостоятелно на презентация, не съм участвал в дискусии и се радвам отново на голямата публика. Благодаря ви. Това е горното копче за смяна. Ще го сменим. Благодарности много на Антон Полиски, който показа така, две много важни неща. Първото, безспорно е, че тези технологии не се развиват в силози, а те някакси работят в симбиоза. Затова е важно човек да има малко по-холистичен поглед върху това как работят тези системи заедно. И разбира се, въпрос със сигурността. Това е разковничето, което ще определи ние в крайна сметка ще живеем ли в утопия или в антиутопия. Така че благодаря ти, повдигна много важни въпроси, които ще адресираме и в дискусията. А сега за много интересно кейс стъди, всъщност за това как се употребяват дроновете, роботите и всички тези технологии, за които говорихме, ще ни разкаже Димитър Рангелов, който е част от Technologies for Criminal Investigations към полицейската академия на Нидерландия. Всъщност Димитър е работил с предимно гледам силови министерства в Холандия, така че това е нещо, което аз поне чакам с нетърпение да чуя, тъй като често пъти, като говорим за подобни видове приложения на, ако щеш, автономни системи и дронове, се сещаме за ужасяващите кадри, които виждаме в днешно време, виждаме за какви страшни неща всъщност се използват дроновете, но пък сега ти ще ни разкажеш и какви всъщност други интересни апликации, които потенциално пък могат да доведат и до нашето добруване. Така че аплодисменти за Димитър Ангелов. Сега ще пробваме и аз копчето. Горното ли? А ти натискаш е постоянно долното. Ага. Няма да... Днес ще поговорим малко повече за приложение на дроновете за безопасност и сигурност и още няколко аспекта. Абсолютно всички приложения и всички проекти, които ще говоря в момента, са част от моето портфолио, част от моя опит. Може да се обобщи в едно много кратко изречение с няколко думи. Моя опит до момента са наркотици, бомби и убийства. Три думи. Все добри, все позитивни. Ето, другото горно. Ето и аз се науча. Част съм от Technologies for Crime Investigation. Това е една научна група, която е между Саксон университета и полицейска академия. Също така съм основател на Mechatronics Robotics Club и съм част от Киберкуба. Нека да продължим към малко по-интересните неща. В момента ще говоря повече приложения към Safety and Security. Ще започнем първо с Safety. Първият проект, който разработвах още преди 6 години, е Firefighting Drone Laboratory. Накратко имаме един до някъде кастомеризиран дрон. Принципно
е DJI основата, ние сме кастомизирани дадени неща, но сме направили една лаборатория, която влиза отдолу с наносензори. Първо да започнем от там, че това е първото приложение, което някога аз съм правил на дронове. Приложението е в пожарната. Технологиите, които използваме, съответно дронове. Имаме нанотехнологии, за да направим наносензори. Има нещо, което се казва ENOS, електрически нос. Не знам точно как трябва да е на български. Имаме компютърно зрение, artificial intelligence и съответно имаме различни платки и различни сензори, които сме разработили. Беше в Нидерландия, както виждате, можете да видите многото университети, плюс научната група, пожарната беше част, полицията и още няколко институции. Но най-интересното е всъщност как работи. Имаме един дрон, който го даваме на пожарникарите. Дронът е снабден с комуникация, снабден е с сензори, всякакъв вид сензори. Имаме наносензорите, имаме различни тубички, които тубичките се чупат, вкарват се вътре и спрямо гъста, която влиза, те си променят цвета. Затова ни трябва и компютърно зрение, съответно. Имаме абсолютно всички тези неща. Имаме цялостен химичен анализ. Пожарникара отива на пожара, разтваря дрона, отива над дима, дрона поема дима и реално може да се види. Какъв е цялостният химичен анализ? Дали е радиоактивен, дали е отровен пожара? По този начин може да се знае как точно да се реагира в дадена ситуация. Съответно, ако е отровен пожара, трябва да се реагира по следния начин. Ако е радиоактивен, по различен начин. Има различни костюми, различни предпазни мерки, има различен план за действие. Съответно, може да се види откъде е започнал пожара, дали е безопасно за хората. Ако не е безопасно за хората, това означава, че трябва в целия периметър да се отцепи, да няма никой. Дори ако има вятър, това ще повлияе на всички. Как реално се изпълнява това цялото нещо? Има 12 сензора, имаме един ENOS, който казах, един наносензор, който може да се види тук. Имаме термална камера и хайперспектрал камера, за да може да видим къде е точно пожара, дали има хора. За съжаление, термокамерата в пожара не вижда много неща, освен много червено. Това е единия проект, за който ще говоря в момента за сейфти. Другия проект, който не звучи много сейфти, но ще ви кажа защо е реално сейфти, е Maintenance дрон. Специфичното на този дрон е не защото има 6 така наречени ръце. Специфичното е, че абсолютно всяка една ръка може да се движи на 360 градуса. Съответно, абсолютно всеки един ротор може да се движи на пак 360 градуса. Това е нещо, което не сме го виждали и не е много популярно, не е като нормалните дронове. Целта е да се стабилизира дрона перфектно, за да може като се стабилизира перфектно, да може да се сложи роборъка или примерно някой друг манипулатор и за да може да минава на места, които нормалните хора е много трудно, много е рисковано, примерно много е високо, а повечето телепроводи се поставят с подобни дронове, прави се реално мейнтейнанс на мрежата, дали са антени, дали го проводи. Това повишава стабилността, всичко, роторите позволяват на дрона дори в най-големия вятър и най-голямата буря да запази стабилност. Друго нещо, което е safety, е ATEX. Доста хора не знаят какво е ATEX. ATEX са едни прекрасни зони, които може всичко да избухне около тебе. В зависимост от зоната, имаме зона 2, зона 1 и зона 0. В една бензиностанция е перфектната ATEX зона. Имаме зона 2, която, нали, повечето хора казват не пушете, и повечето хора пушат и казват, а то нищо не стана. Да, но може и да стане, защото си в зона 2, която има много голяма вероятност, дори ако вземеш балон и почнеш да го търкаш в косата си, реално от енергията, която се отделя след това, ако си близо до зона 1, която реално си зарежеш колата, шанса да избухне има, доста голяма е, примерно 20%. Целта беше да разработим ротор, съответно след това и дрон, който работи в зона 2. Не трябваше да има искри, а както повечето запознати с дроновете, безщетковите мотори имат искра, за да могат да тръгнат като хората. В началото има прекалено много ток. Без статична енергия, акото една перка продължава да се върти, тя съответно се търка по някакъв начин във въздуха. Знам, че звучи търка, триене, въздух е много странно, но има такова нещо. И трябва да е напълно изолирано от средата. За съжаление нямам право да покажа много снимки поради много договори, но за първ път успешно успяхме да направим
подобен ротор и да го тестваме в лаборатория, което е голям геймченджер на пазара, защото всякакви петролни компании, петролни станции, не само бензиностанции, всичко, което сме виждали по картинките там около Америка, пълно с петролни станции, това може да прави цялостна диагностика, може да станат много по-безопасни. Виждали сме как една петролна станция се подпава и никой нищо не може да направи. Ето това, подобно нещо, може да промени абсолютно цялата индустрия. Отиваме малко към security. И първото нещо, което говорим за security, реално е първият ми проект е Police Security Drone. Police Security Drone е дронче, което дронче, доста голям дрон, но който лети в къщи. Целта е да има защита на свидетелите. Има прекалено много рискове за свидетелите и поради тази причина дрончето лети като не си вкъщи или примерно може да му дадеш даден час, където лети, дори да си вкъщи, няма да се блъсне в тебе. Все пак трябва да те пази, говорим за сигурност. Може да сканира лица, може да сканира предмети, съответно знае семейството ти, кои са семейството, кои са приятелите, кои са честно срещаните гости вътре. И като види пистолет, със сигурност ще разпознае пистолет, ще даде сигнал. Със сигурност не може да бъде неутрализиран толкова лесно. Самозарежда се, т.е. в момента, в който каже нямам батерия, има докинг станция, може да се зареди. Но имам и случай, добре сега, ако ми падне батерията точно в момента, в който сега идва престъпник, какво ще направи? Отива до докинг станцията и се закача на кабел. До тук добре. Но има кабел, има ролка, знам, че звучи изключително смешно, кабел има ролка и започва да си лети с ролката. Съответно, знае маршрута, къде няма да се закачи кабела и съответно може да стигне пак до мишената и да подаде сигнал. Това беше едно изключително странно, не казвам, че е най-доброто решение, което някога са измислили като няма батерия, но това е временно решение, съответно след това се връща да си заради батерията. Друго нещо, друг проект, наркови проект. Това е активен европейски проект. Няколко университета плюс научната група работим над него. И сега дойде времето за наркотиците. Реално има изключително много лаборатории в Нидерландия. Сега известен факт е, че Нидерландия не експортира само цветя и други по-популярна дестинация заради други субстанции. И дали са по-леки, дали са по-тежки. Нали, зависи от вкуса на човека, но едно от нещата, които реално правим е благодарение на, мисля, че са близо 9 сателита. Ние имаме сателитни снимки почти от всякъде, дали дори да е облачно, а колкото всички знаем, не е най-слънчевата държава Нидерландия. Дори да е облачно, ние имаме информация от няколко сателита, от различни ъгли. По този начин ние можем да анализираме най-големите, точките с най-голям риск. Като имаме точката с най-голям риск, съответно ние правим документ, репорт, както искате да го кажете. Отива дрон, за да има разузнаване, има различни сензори, има различни камери, които съответно една стена не би спряла тази камера, за да види какво става вътре. Съответно, повечето, примерно, лаборатории имат термални процеси, може да се види много ясно. Поради тази причина много рядко вали сняг в Нидерландия, но като вали сняг в Нидерландия, много лесно може да се открие лаборатория. Просто отгоре няма сняг на покрива. Това е изключително лесно как се открива една лаборатория. По този начин може да откриваме много бързо лаборатории и не само лаборатории. Лабораторията не е проблем. Много лошо изказване. Лабораторията е проблем. По-големият проблем е отпадъка от лабораторията, защото отпадъците се мятат в водоизточници. Давам един пример. Мятат се в природата. Дори се е случвало един от зоните, където открихме, беше детска площадка, колкото и странно. Преди да построят детската площадка, бяха заринали много интересни неща, много интересни артефакти отдолу. След това бяха направили много хубава детска площадка. Но съответно тази детска площадка започна да отдава някакви химикали отгоре. И не беше много приветлива за деца. Това е просто един пример. Може с дроновете и с сателитните снимки, реално приложението на различните технологии, може да направим по-бърза проверка на големи площи, което съответно прави полицейската работа малко по-лесно и малко по-бърза. Започваме и с труповете. Стигнахме до трупове. Продължаваме нататък. Следващия проект беше Hidden Graves Drone. Доста self-explanatory е. В общи линии ние намираме трупове.
Но имахме един голям проблем, като започнахме да правим този дрон, който реално намира заровени трупове. Къде ще ги намериш тези трупове, като ти не знаеш къде са? Еми, решихме този проблем. Сега не е най-веган решението, което намерихме. Но говорихме с няколко ферми, дали имат болни крави, овце, които биха били добри доброволци в нашия проект. И реално в някакъв момент започнахме да заравяме умрели или не чак толкова умрели, не се знае, животни на различни места. И съответно имахме различни цикли. Една година, 6 месеца, 3 месеца, 1 месец, 2 седмици, 1 седмица. По този начин може да видим реално каква е разликата. Направихме дрона. Дрона има AI алгоритъм, който събира цялата информация. Имаме съответно и най-отдолу Big Data от различни неща. Имаме термални камери, т.е. за да видим ако примерно животното или ние принципно го бяхме правили за хора, но в нашия случай животното, дали има някаква топлина, може да го намерим по този начин, дали се отделя някаква топлина. Имаме нещо интересно, което се казва Ground Penetration Radar, което реално работи горе-долу като радар, ама не баш. Реално имаме радар пулс, който се пуска към земята и съответно това, което се върне, ние може да видим, че има нещо. Съответно не знаем дали е точно труп, но има нещо. Имаме реално сензори за електрическа проводимост и съпротивление. И като съберем цялата тази информация, като добавим след това и един изкуствен интелект, като добавим малко статистика и съответно започнахме да имаме реална информация дали може би има труп. Съответно, ние вече знаем, че има трупове, защото ние ги сложихме, тъй че на нея ни е пределно ясно, че има трупове и поради тази причина ни беше пределно ясно как да обучим изкуствен интелект. Аз предупредих, че е изключително интересно портфолиото ми. Но доста успешно започнахме да намираме трупове и съответно решихме да подхванем и друга хипотеза. Добре, ние имаме много сензори, започваме да намираме трупове, които не сме намирали. Започваме да търсим трупове. Хубаво, ама ти като сложиш нещо, като поливаш едно растение, като му сложиш малко тор, а съответно този труп е тор, в нашия случай, това растение много му харесва. Сега на животното или човека, който всъщност храни това растение, може да не му харесва точно в този момент. Но повечето пъти разбрахме, че трупове се заравят в гора. Аз съответно си правих бележки как да заровя труп, за всеки случай. И видяхме, добре, гора, заравяме в гора. Добре, започваме да заравяме крави в гора, но растителността започва много да ѝ харесва. Дърветата станаха големи и всичко стана прекрасно. Абе, за разходки. Само за разходки си е, там си е перфектно. И започваме всъщност да снимаме с дрон, че всъщност короната на дървото започва да става много хубава. Клоните да стават дебели, хубави, разцъфва както трябва. И разбрахме, че има взаимовръзка между колко хубав е трупа и колко голям е. И съответно колко близко е до дървото и съответно колко хубаво е дървото. Нали, започваме да намираме тези взаимовръзки и това беше другата ни хипотеза. Добре, имаме едно, което е с дрон. Да, горе-долу работи, работеше добре. Но нека да видим дали може от сателит или примерно от дрон снимки, дали може да намираме трупове. Не е нужно да сме на място. Дай да видим дали може така отдалече да ги намираме. Горе-долу успяхме. За съжаление нямахме добра база данни от трупове. Все още приемаме доброволци, ако желаят. Все още е активен проекта. Всякакви видове доброволци. Ако имате домашни любимци, приемаме всичко. Да продължим към следващия проект. Има и още няколко неща, които съм правил с дронове, с изкуствен интелект. За съжаление, вече не е същата тематика. Другите приложения, примерно, е, така и така говорим за гората, е за лесовътството. Тук няма никъде трупове, само за да кажа. В общи линии правим, имаме сателитни снимки, имаме дрон снимки, може да имаме в реално време дрона да лети над гората, може да правим цялостна ревизия на гората, т.е. може да броим всяко едно от дърветата с близо 95-96% успеваемост. Може да направим цялостна ревизия. Колкото и странно да ви звучи, на всеки между 5 и 10 години, не съм точно сигурен за годините, но на всеки между 5 и 10 години всички горски минават и започват да броят дърветата на ръка. Минават и се започва едно, две, три, пръска се с спрей, продължава нататък. Което е изключително странно. Аз бях в голям шок, като започнах да го разработвам. Защо
все още имаме хора, които се събират на групи и започват да броят. Те правят нещо, което се казва ножица или не знам какво, вилица, която всъщност минават през цялата гора и броят дървета. Което е изключително интересна работа, най-вече след като заравях трупове в гората. Но да, като говорим за животни, в този контекст, едно от другите неща е, ако ти изчезне реално животното поради нашите проекти, можеш да минаваш с дрон и да виждаш в реално време къде са животните, къде са позиционирани, какво става. Реално, примерно, доста, колкото и странно да звучи, доста фермери в Нидерландия използват подобни системи. Пуска дрона, седи си, пие си кафето, пуска дрона, дрона минава през нивата, за да види къде е, дали всичко е наред, дали всички животни са там, ако нещо е изчезнало, му пищи. Автоматизирали се целият процес. От самата ферма, примерно, да, кравата ми дава еди си колко мляко, ако еди си какво, да, ако им давам еди си какво, много. Това, ако ние говорихме за една прекрасна утопия, която се казва Smart Cities, вече някъде в бъдещето в 2050-та, в 2023-та вече имаме Smart Farms. И е почти навсякъде. И подобно нещо е имплементирано. Доста от разработките, които виждате, са вече имплементирани. Беше ми приятно да си говорим за наркотици и убийства и престъпления и как да ги избегнем. Окей, благодарен си на Димитър. Това беше интересно, меко казано. Като си говорихме за странни приложения, да, много осветляващо и притеснително. Сега ще направим една кратка почивка, 10 минути, да изпием по чаша вино, да си поговорим малко и продължаваме с дискусията, в която ви насърчавам да задавате въпроси от толкова много хора в публиката. Убеден съм, че ще имаме и така доста интересни въпроси, идващи от вас. 10 минути почивка. Ами окей, момчета, преминаваме към дискусионната част. На мен ми се иска да започнем с един въпрос, с който така си поставям за цел, нали, да разясним и на публиката, по-общото къде се намираме ние в момента по отношение на всичките тези технологии. Ако може да говорим за думата на английския penetration, навлизането на тия технологии в България. Антоне, ако можеш ти да ни разкажеш, тъй като ти имаш малко по-широк поглед върху този тип индустрия, как стои ситуацията всъщност в България по отношение на дроновете? Статистики, ако щеш, налична инфраструктура. Това са въпроси, които ще обсъдим в последствие. Но една обща картинка да ни представиш. За жалост, дроновете не са чак толкова интегрирани, колкото ми се искаше да го кажа към края на 2023 или както миналата година се говореше, че когато от 2016 се разговаряше за дронове, се казваше, вие ще видите колко е голяма бройката. Uh-huh. Световен план растят много по-бързо, колкото в България. Причините може би са от една страна икономически, от друга страна и информираността на бизнеса не е чак толкова висока. Трета причина, която е важна за цялата територия на Европейския съюз, че тепърва се разработва регулацията, тя на различни места има различна форма на зрялост и съответно много от бизнесите изчакват момента, в който, когато преди да направят инвестицията, да знаят как държавата е решила да ги регулира, тъй като все пак е някакво планиране на средства, на разходи. Накратко, най-използваните дронове са тези за снимане. Има дронове, които се използват в аграрния бизнес, но не съм запознат дали са изключително добре разпространени. Знам, че голяма бройка вече започва да се експлоатират, но не знам до каква степен още ще може да расте тази бройка. Има дронове, които се използват за триизмерно обследване на обекти, нараства в момента търсенето и на дрон-пилоти, които да заснемат кадри за филмовата индустрия. От гледна точка на дронове в академичния свят има изключително много решения, които са в зародиш по отношение как да комбинираме дронове с изкуствен интелект, дронове с различни сензори, дронове, които да работят съвместно едни с други, т.е. така наречените дрон ята, дрон swarms. И това целият този процес в момента заражда множество имплементациите първа. Но все още сме на стадия развиване. И то очаквано да навлезе повече. Да, и най-вече в
така се използва от любители, както ти казва, в академичната сфера и различни експериментатори. Кажеш, регулацията всъщност тук е до някаква степен проблема. Ти показа няколко много различни интересни приложения, които дали, при все, че в академична среда сте ги прилагали, но само за контраст, там решени ли са тия проблеми и това ли именно посредства това по-бързо навлизане? Ако има такова всъщност в Холандия или чакаме обща европейска рамка в крайна сметка? Принципно има обща европейска рамка. Но реално там науката е леко по-развита и като цяло и бизнеса, и институциите разбират важността на развитието на подобна технология. Разбират, че ако инвестираш нещо в момента и инвестираш дадени средства, да, след няма да е по-хубава общата ситуация след една година, но след 5 години това вече ще бъде интегрирано на решение в някоя институция и някой крайен потребител, примерно, може да го използва или някой в дадената институция може да го използва. Нещо, което ние разработваме, принцип се дели на два периода. Първия период е между 2 и 3 години, които се разработва и се тества нещото. Няма как да разработиш нещо и да го метнеш в ръцете на някой и да казваш, давай, тестваш, верифицира се тестовете, защото в науката едно от най-важните неща е да не вярваш на никого и на себе си. Тъй, че не вярваш на тестовете, трябва да ги верифицираш, трябва да имаш определени среди study кейсове. И вече след това започваме с прекрасното приключение с администрация, с регулации, с какво ли още не, за да може следващите между една и три години то да влезе. Ако трябва да си представим една оптимална картинка за след няколко десетилетия, тук да си позволим да спекулираме, но ако вземем един град средно голям като София, с едно добро навлизане на този вид технологии, говорим си за индустрията на доставки, си представяме главните и тук действащи лица, които имаме в България, са го имплементирали това нещо през ресторанти, през прочие. За какво количество дронове си говорим в небето? Тъй като една от цифрите, които беше подхвърлена от един ваш колега е, че за град с големината на София се очаква около 20 хиляди дрона да има в небето на София по всяко време. Това е доста интересна тема, защото тази цифра е много търсена. Тя е свещения грал в момента, когато се залагат тези predictive risk assessment модели. По принцип не бих казал, че е 20 хиляди, от няколко стотин до няколко хиляди, защото това е процес, който когато нараства, той ще дава своята информация и в един момент ще се стигне до ограничение на конкретен обем, въздушен обем, да има конкретни правила за конкретни дронове. И за да бъда малко по-конкретен, тук става въпрос, че когато сте във въздуха, когато говорим за авиацията, когато говорим за платформите, самолетите, върху които има пилот на борда и така нататък, те въпреки, че могат да са много по-гъсто населени във въздуха, те имат определени отстояния един самолет от друг самолет и това минимално разстояние не се нарушава в нормални условия. Именно защото е преценено, че там риска започва да става по-голям, независимо, че двата са добре функциониращи, добре комуникиращи, добре знаещи. При дроновете се очаква да се случи същото. Това, което сме били свидетели до сега от гледна точка на авиацията, най-вероятно ще се повтори. И тогава обема ще бъде съчетан и с точно този вид правила и тогава бройката ще бъде редуцирана до минималното количество дронове, които да гарантират, че над примерно определен брой осъществени полети ще има един инцидент на тях, примерно един на 10 000, един на 100 000, един на милион. И по тази причина въздушните обеми ще бъдат според мен, това е нещо, което виждам и като вече обсъждано от колеги в, както каза Митко, науката и така нататък, ще бъде обсъждано тепърва да се разбере кой е в един въздушен обем, колко най-безопасно могат дронове да бъдат пилотирани и не може просто съвсем крачмарски да хванем тефтера и да си нацъкаме толкова и толкова в кубика, на толкова дрона, те толкова могат да се съберат, всичко окей. Ще има още правила, които тепърва ще доразвият тази област, за да може да е както на пътищата. Има в пътища за градската мобилност. Има места, на които има автомобили до 4 тона, над 4 тона, да. Има ограничения за бройката върху автомобили на мостове и така нататък. Интересно, едно от нещата, които се повдигат като основна тема, що се отнася до бъдещото приложение на дроновете, е, че се очаква да има все пак някаква така резистентност от страна на хората, поради естеството на технологията, както ти каза, то бръмчи, вижда се, има си своите проблеми. Тук интересен въпрос е, тъй като с навлизането на автомобила се случи, някакси регулациите вървяха малко след постфактум, след като той вече започва масово да навлига, тогава започваме да определяме правилата и градската ни среда до голяма степен се формира около автомобила. И това сега по някакъв начин се отразява и на това как
изглеждат градовете ни, как ние ги обитаваме. Има ли риск това да се случи и с дроновете, да се намерим в една постфактум ситуация, в която да, нали, това май не го направихме точно като хората. Нали, навсякъде е пълно с ята, пък били и те безопасни. Сега темата за безопасността по-късно ще обсъдим. Природата на регулациите винаги или по-скоро по дефиниция е реактивна. Mm-hmm. Тоест случва се дадено обществено отношение, това обществено отношение придобива популярност или повторяемост и решава нормотвореца да сътвори нормативен акт, който да регулира въпросното обществено отношение като правоотношение вече. Но реално това при дроновете би довело до доста голям проблем, а и би било нелепо ние да имаме толкова много опит с толкова много регулирани области технологични и да не предскажем дадени рискове, които биха могли да дойдат до големи загуби и жертви. Тоест тук модела, за който ние прокламираме и както преди малко споменах, 2016 година сме се запознали с него, е, че трябва да говорим за технологиите преди те да са проявили своята лоша страна, своето твоето тъмно лице и да бъдем проактивни. Тоест, окей, аз съм тук, летял съм толкова дронове, знам, че те падат при такива условия. Окей, той е тук, казва, те ще се ползват тук и тук над гори. Ми, двамата заедно определяме, че над гора е по-малка шанса да имаме жертва на тези дронове, тъй като там няма хора, докато пък над градски условия има. Събират се с трети, четвърти, пети, едни холистични групи, работни групи могат съвсем спокойно да направят един работен план, който в така наречените, не знам на български как се казва, sandboxing, testing beds, съответно да се разиграе и да имаме проактивност дори за нещо, което не е настъпило и това определено ще е в наша полза. Но все още има нужда. Ние в момента говорим за дронове и за коли. Може някой да факт чекне, да види дали наистина е такъв факта. В началото в България сме имали две коли. Точно две коли, които две коли е имал инцидент и са се блъснали. А ние говорим за ята с дронове и за много коли и за регулации. Да. А има наистина такъв факт, че ние сме имали две коли в София, които са се блъснали. Не ни трябват много повече от два дрона, дори не ни трябва повече от един дрон, за да се блъснем някъде и за да падне, за да стане инцидент. За да приключим темата с регулациите, тъй като тя е скучна по дефолт. Тук кое ще се използва като стандарт? Въздухоплавателния или ще трябва да се измисли някакво по-различно адхок решение, което да е приложимо конкретно за тази технология? Като казвам въздухоплавателния, имам предвид високите стандарти за сигурност, които са заложени там. В смисъл, там се работи като с ядрена централа. Риска трябва да е минимализиран. Нали? Това ли ще се гони, що се отнася до дроновете или не? В момента Европейската комисия залага риска като основен измерител към изискванията към оператора, който ще управлява дрона. Реално, колкото по-голям е риска, толкова повече са натрупващи изискванията към оператора и към съответното място, където ще бъде оперирано и съпровождащите го процедури, документи, атестации и така нататък. Навсякъде безопасността на хората би трябвало да е водеща. И за нормотвореца, когато нормира и дронове, роботи, изкуствен интелект и така нататък, и за други области, в които на пръв поглед може би не се намират рисковете толкова лесно. Но имайте предвид, това е клише, което го използвам на много места и много хора го цитират също. В авиацията правилата са изписани с кръв. При дроновете тези правила след като вече са изписани, не е ли по-добре да ги попреведем лекичко и да ги преведем по аналогия към тази индустрия, отколкото да ги откриваме наново. Това е и нашата мисия, която имаме от вече колко, 7 години, 8. Защото реално трябва хората да видят и другото лице и да знаят, че то не е защото искаме да ги сплашим, напротив, ние обичаме тези технологии. Искаме да го направим така, че да продължим да ги обичаме и другите да се наслаждават на тях. Това е посланието, което и нормотворец трябва законодателя да се обърне. Европейският законодател е базирал върху риск. Ти започна всъщност твоята презентация с слабото звено, което е човека. На няколко пъти спомена оператора, това оператора, но ваше. Ще поговорим малко и за обучението, какви биха били изискванията към едни такива хора. Ти имаш много интересен също пример от твоята лична работа. Как изглежда обучението на една такава автономна система и какви са точно качествата, които търсим, но ще върна след малко към това. Въпросът тук е, когато говорим за една критична маса от дронове, които оперират по едно и също време. Не се ли върви към идеята за автономност в крайна сметка? Защото някакси вървят в едно изречение почти винаги. Автономни доставки, автономност, автономност, автономност. Тук, като говорим за този тип симбиоза между изкуствен интелект, така ли ще изглежда всъщност бъдещето или си представяме буквално хиляди работни места с едни хора, които оперират дронове? Реално за автономността, дрон и автономност, да, много хубаво седи в едно изречение, но чисто от страна на регулации е почти невъзможно,
Защото колкото по-автономна е една система, толкова по-рискова е една система. Mm-hmm. Да, съответно, ние може да я оптимизираме по всякакъв начин, но колкото и да споменахме вече два или три пъти, нали, винаги проблема е човека, винаги може да го заровим в гората и всякакви такива неща, но колкото и човека да е проблема, човека е и регулатор. Mm-hmm. Винаги трябва да имаме един човек някъде, който контролира нещата, като станат много зле. Mm-hmm. Съответно, поради тази причина, дори в най-автоматизираните фабрики в момента има поне 3-4 или 5-6 души, които регулират фабриката. Тоест, напълно автономна система няма как да имаме. Mm-hmm. Значи все пак очакваме да има така деманд за хора, които да могат да ги, да ги оперират, нещо, което също ти спомена, че това навлиза. Има някакъв много интересен така гейминг елемент в цялата работа с дроновете. Аз, бидейки не геймър, съм изключително непохватен в управлението на дроновете. Това полезно ли е, когато имаш такъв бекграунд? Да, джойстика не ти е непознат. Mm-hmm. Съответно, доста бързо се адаптираш реално с контролите и с абсолютно всичко. Съответно, има много симулатори и за дронове, състезателни дронове, тъй че може всеки, който има конзола, да си инсталира или на компютъра и директно, дори без да има дрон, може да тренира, да има усет, за да може, съответно, като си вземе дрон, не е първото нещо, което е да го забие към тавана и да не може да го свали. Да. Значи, за геймерите ще има работа в крайна сметка. Мисля, че в бъдеще ще има все повече работа, най-вече от към safety security сектора, както обсъдихме в почивката. Има много различни военни професии, които вече са свързани с джойстика повече, отколкото да отидеш на място и да се отцапаш. Тъй че мисля, че геймерите ще станат все по-търсени. Да, ти даже спомена отново преди в един предварителен разговор, описа, че като конкретно изискване всъщност към това да се оперира една определена машина с военна цел, се изисква, какво беше, точки на Call of Duty, което е много интересен. Имаше казус. Различни, значи има жанр, който се казва Shooter Games и реално целта беше да докажеш твоите способности на различна игра, за да може в последствие, нали, хубаво ти си го сложил в CV-то, аз имам еди си какво, но в последствие ти примерно имаш 10, 15, 20 игри, които ти трябва да покажеш, че наистина имаш тези условия да ги покриеш, наистина под стрес ти можеш да постигаш едни и същи резултати горе-долу. Звучи много странно и геймери в едно изречение, но да, това е. И другото нещо, което е за разработване на подобни проекти, имаше, да, ти можеш да си най-добрия анализатор, ти можеш да си най-добрия програмист, но ако не можеш да боравиш след това с нещото, вече как тогава ти ще го разработиш оптимално? И съответно, наистина търсиха и правиха цял екип и странното беше, че от менеджера до механика всички бяха геймери. И наистина тази система може да работи добре. Ето, щем вървим към едно бъдеще, дето, нали, повечето адвокати вероятно ще са били геймери или ще имат такъв опит. Те, хората масово играят вече, така че хора с такъв опит вероятно ще има. Всъщност, колко опит се изисква в момента, примерно, ако една компания иска да въведе едно такова нещо, предполагам, отново в България, вероятно все още нещата са леко джунгла, но изисква ли се някаква наистина конкретна сертификационна процедура, за да може някой да оперира дрон в момента в България? Зависи какъв дрон. Цел, да. Да, колкото по-голям е дрона, колкото по-населено мястото и по-близо до населено място е място за употреба, толкова повече каскадно ще бъдат натрупани изисквания. От една страна, дрона може, ако е малък дрон и съответно да речем от населени места, може да си само регистрация, а от друга страна, като е по-голям и по-населени места, може да се иска обучение, което е онлайн с онлайн изпит. От друга страна, може да се иска обучение, което пък постфактум да бъде изпитан на живо от органите в България, в случая ГВА, Министерство на транспорта. А това се случва всъщност, като го казваш, да, не, имаме абсолютно. Сертификационна процедура. Имаме си процедура, имаме си изисквания за конкретната категория дронове, придобиват се правоспособност. Просто правоспособност се получавате, нали, по имейл и може да се легитимирате. Ако отделен орган ви провери, когато съответно потребявате дрона, той може да сканира QR код и да провери дали това е легитимно или не, дали отговаряте вие на данните. Mm-hmm. Да, случва се. Ай, като който цяло не е нещо чак толкова безизвестно. Мога да дам една много прясна статистика. На тази сцена 2 от 3 имат книжка за дрон. Тъй че все пак не е чак толкова безизвестно. Така, и другото, което е, обръсвам се и точно дадената ми възможност пред голямата публика на Рацио, да дам една препоръка. Направете
А когато използвате дрон, дори да сте в категория, в която не е нужно да, да имате разрешението, обучението е безплатно и е онлайн. Самия факт, че искате да употребявате дрон, е същото като да употребявате други технологии. Апетит идва с яденето, с времето ще имате възможност да управлявате и по-скъпи дронове. В момента, докато още сте зарибени с малките играчки, не е нужно да спазвате директно правилата, може съвсем спокойно да скочите с тази безплатна процедура и да си придобиете знания за по-висока степен. Причините са две. Колкото по-високи са степени, толкова повече знания придобиват от гледна точка на безопасност. Повярвайте ми, няма твърде безопасно нещо, което правите. Няма 100% безопасно. По-добре е от сега да си имате първо и уменията, те да отлежават и да ги виждате и да ги натрупвате с малък дрон, който така или иначе няма да даде такива щети. Много хора скачат и на курсове, и на регистрации, така нататък, когато купят скъпия дрон. Но просто да изкараш един курс не означава, че го разбираш, а означава, че реално погледнато си отговорен на изискването на държавата. И в един момент се стига до положение, в което скъпия дрон става жертва на неумението на човек. Много по-просто е, и го казвам, защото това е абсолютно безплатно и аз имам интерес във въздуха да има повече летящи дронове, които се управляват от хора, които знаят къде се намират, защото, както Митко каза, автономни, ама винаги има един човек, който да прави някаква прослутия отзаде. И реално погледнато, ако не се обърнем към неговия метод за заравянето на пилоти и оператори, по-добре е да минем на варианта, в който поне да знаем, че тези, с които оперираме, сме заедно и сме отговорни заедно. Това е обществена отговорност. И когато говорим за това, от една страна, само най-малко знаещия, най-малко можещия ще застраши и 20, и 40, и 100 човека, които знаят къде се намират. Един трябва. Един трябва да кара по неправилен начин на пътя и да видим и да гледаме после по новините на брой жертви. Един трябва да опропасти усилията на много, а реално е много, много неприятно усещането, че хората, които карат дронове, са ниско дисциплинирани, защото това се създава като усещане предимно от това, че хората не носят директен риск, както когато се качиш на самолет и само управлява самолета, защото неуправляването му по акуратен начин може да доведе до твоята смърт. И реално това нещо при дроновете е леко дистанцирано от отговорността и това дистанциране ние се опитваме да го преодолеем чрез тези информационни кампании. Имате безплатен материал с безплатна регистрация и не се изисква абсолютно нищо, освен да влезете да кажете, аз съм този човек, искам да мина този курс, изчитате материалите, имате въпросник. Не може да го вземете от първия, втория или третия път. Не е проблем. Може да го вземете на 46-я. Но всеки път вие ще научите, както учихме на времето листовките. Не знам вие как сте ги учили, но аз ги учих с проба грешка на въпросниците директно. Не ми беше интересен закон. Това малко звучи като сайт за запознанства безплатно. Ако си самотен и скучно, след обед може да... Може да може държи и да имаш и книжка. А и другото, което като отидете някъде в някоя дискотека и кажете, аз съм пилот. Корона, друго си е. Като полицаята спре и ти каже, може ли книжката? Коя? Аз съм имам и за пилот. Нали знаете как може да разберете, че има пилот в стаята? Няма нужда, той сам ще си каже. Добре. Хубаво, трябва все пак да адресираме слона в стаята. Сега ти на няколко пъти спомена, че основните рискове естествено се крият в това, че хората са твърде уверени, може да падне дрон или да паднат много дронове, ако... много предпоставки не са на лице, включително и киберсигурност, нещо, което искам да адресирам след малко. Но все пак едно от основните ми притеснения на мен като гражданин се свежда именно до употребата на дрон, за да ми, така, да ми влиза в личния живот. Сега не, че някой иска да ме гледа мене през прозореца, но аз често казвам се чувствам некомфортно, когато над мене кръжи дронче в парка, много хора си играят и те видимо си снимат някакви неща. Сега лошо няма, аз съм на публично място, предполагам, че тук ти ще кажеш как стоят нещата със закона, но въпреки това си стои като притеснение. Смисъл, това е една технология, която в кофти ръце може да се случи нещо неприятно. Тук как стоят нещата, отново съжалявам, че се връщам към регулациите, но това е основен страх, който трябва да се адресира. Как стоят нещата там? Може ли някой тебе да спре да ми гледаш през прозореца с дрона? Ще започна отзад напред на въпрос. Очудващо на твоите очаквания, че хората се представят най-много това, че бъдат заснети, в световен план са правили няколко проучвания, какво притеснява хората при интеграцията на дронове. На първо място стои, че са много шумни и че в градски условия ще се увеличи шума. Според мен по-големият проблем би трябвало да бъде да не ти падне 4 кг в дрон на главата от 40 метра. Просто мой опит го подсказва и... Но в момента, в който това е на лице, хората обръщат внимание на шума. Според мен не са паднали достатъчно много дронове, затова те са чували да се дигне шум достатъчно. Да.
по отношение на личното пространство, личните данни, всеки, който управлява дрон, който е оборудван с камера, е длъжен да се регистрира, независимо от обема, стига да не е детска играчка, нали, дрон, но класификация за детски играчки е точна в Европейския съюз. И съответно подлежат на регистрация. Нали, това е прието в Европейския съюз, като необходимата мярка да се знае кой дрон на кого е, когато се установи, че има нарушение на лични данни, да се търси последваща отговорност. Но множество пъти на много дискусии са ми задавали въпрос, какво мога да направя. Мога ли да стрелям по дрон, може ли да така. Във всичките случаи нямате право да стреляте в градски условия, било то по дрон, по тъща и така нататък, не е разрешено. От юридическа гледна точка го обяснявам. А от гледна точка на това дали ще увредите чужда собственост, тогава вече ще носите отговорност, ако този дрон струва, както виждате, този 2000 лева или 4, 5, 8. Това е отговорност, която ще носите, когато увредите чуждо имущество. А той какво е правил? Пак ще лежи на вас да го докажете. Ако не можете да докажете, че по някакъв начин сте се защитили, и това е било единственият начин, по който сте могли да се защитите, ще си платите и дрона, и най-вероятно и много други допълнителни екстри може да се случат. Ако искам да снимам съседката, си взимам играчка дрон и слагам камера. Първо не го казваш пред публика, и то толкова голяма публика, защото съседката вече ще знае. Първо го правиш, после го казваш или го качваш. Там пак трябва да тествам някъде дроновете, тъй че е късно. Ами те питаш ли моите съседи какво има? Добре, тъй като вие сте малко по-навътре в технологията, на мен е любопитно докъде е стигнала миниатюризацията на този тип машини, тъй като големите дронове са нали, нещо, което се вижда от този размер през нали, хубавия пример с една българска компания, която пък прави нали, товарни дронове. Военните апликации съответно също са видими за много хора, но дрон с големината на комар е вече съвсем друго нещо. Ако можем да разкажем за някои от... Нали, къде стоят нещата първо с миниатюризацията и оттам пък съответно да видим какви са пък рисковете. Принципно съм... С навлизането на тая технология масово. Аз съм изключително щастлив за товарните дронове, които спомена. Съвпадението с имената е случайност. Най-вече за фамилните имена, но като цяло за колко малки може да са дроновете, примерно на Запад има доста големи инспекции на тръби. И е доста популярно, те са подобни дронове, се пускат за инспекция на тръби, на водопроводи, имаме още по-миниатюрни дронове, имаме джобни дронове, които примерно има във формата на кредитна карта. Това е, давам един пример, малко по-добел от кредитна карта, вадиш си портфела, вадиш дрона, пускаш дрона и вече всичко е точно. Тоест можеш да си го прибережи в портфела. А пък, само да допълня, това са доста скъпи решения, които той споменава. Имаме дронове, които за 40-50 лева, детски играчки, точно толкова големи, 65 мм диагонално междуосие. Това е между две срещу положени перки по диагонал, 6 см и половина разстоянието, 22 до 26 грама стават, когато им сложим наши камерки. И сме демонстрирали как такъв дрон, който е под 100 лева, може да дойде заедно с камерката, която предава на 5,8 ГГц аналогов сигнал, може да летиш да влезеш през прозорец. Може да на този дрон да закачиш нещо, което може да помогне за подслушването на залата и така нататък. Може дори този дрон да влезе през отворен прозорец за проветряване, за да се види дали хората са вкъщи, какво имат вкъщи и да излезе. Те се проверят с очила. И това нещо е достъпно. Не говорим за високите технологии, тип, както каза и Митко, и комари, и така нататък. Говорим за неща, които ги има в такива търговски вериги за детски играчки, в които имате детска играчка, на която слагаш просто към батериката и камера. Това сме го правили и сме го показвали. Даже това бяха и първите дронове, в които ние по някакъв начин показахме на деца, защото трябваше да съобразим и с малко по-ефтин хардуер, когато говорим за демонстрации. Това беше абсолютно достъпно преди 4 години. И това нещо беше една много хубава коледна играчка за много деца. За съжаление, тези, които не знаех как да ги използват, още след като дядо Коледа си е тръгнал и дроновете спираха да работят. Но беше един хубав повод за децата да си говорим и с родителите, колко хубави неща могат да случат с добре употребени дронове. Реално достъп до една технология, реално разширение достъп, всеки може да си позволи 50-100 лева за дрон. Това е главният проблем. Това е началото на регулациите, това е абсолютно. Това е началото на иновациите. Това е малко звучи като вица с Бръснера, щом Бръснера започна да говори за изкуствен интелект. А преди това беше за крипто, значи много, много е страшно е станало. Да.
Сега, нали, като си говорим за дронове, повече си представяме летящи неща, но нали, да адресираме кучето в стаята всъщност. Да разкажем малко повече за тая технология. Ти имаш няколко много интересни примера за това как могат да се употребяват подобни кучета. Аз съвсем наскоро видях, имаше инцидент в Марсилия, за който ти споменах всъщност, в който първите снимки, които излязаха в публичното пространство, се вижда срутената сграда и едно такова куче, което тръгва да влиза да прави нещо. Та, разкажи всъщност какви са, първо за какво говорим, какво имаме тук. Да, в момента имаме една малка, сравнително ефтина версия на Boston Dynamics, които всички ги знаем, най-вече от коледните им видеа как танцуват кучетата и роботите. Между другото, има ли си име? Не сте ли се изкушили? Пабло е момента. Да, много работни заглави. Наричаме го поразичен. Това заради наркотиците, вероятно. Еми, да, можем. Да, всъщност не съм се замислил. Може да се вържа много добре с портфолиото до момента, показаното. В една част от портфолиото, защото иначе може да грубарят. Да. Различно е. Но има изключително много приложения. Има приложения от реално emergency situation, което говорим в момента и в Турция ги използваха изключително много. Имаме вече отбрана, сигурност. Стигаме до момента, в който си говорихме преди малко за crime investigation, което е един от новите проекти, новите инициативи, които аз подхващам. За моя радост е част от моята докторантура. Реално подобен вид куче, дали е Boston Dynamics, дали са по-малки, дали са реално кастомизирани версии, влиза в една стая, която съответно има пилот. Както казахме, не може да е перфектна автономна система. Има един изкуствен интелект, който подсказва на пилота: "Хей, там има локва кръв, не е хубаво да стъпваме." И подобни неща. Реално го навигира къде да спре. Имаме вече камера, която прави 3D реконструкция на абсолютно цялото пространство. Вече след като имаме сканирано пространството, имаме няколко неща. Може да отиваме към VR обучения, дигитализация на обстановката, абсолютно всичко това. След това имаме различни алгоритми за сегментация. Може да видим различните обекти, да ги разпознаем. И съответно, като знаем, че има нож, като знаем, че има пистолет и всякакви такива неща, може да ги обърне към думи. Вече отиваме към Natural Processing Language. Съответно, като имаме думи, може да започнем да генерираме всякакви сценарии. Какво може би се е случило? Това ще помогне на полицая да не се концентрира към една хипотеза, защото повечето полицаи след много опит, да, те са изключително опитни, да, разрешават доста случаи, но има един главен проблем. Този случай прилича на еди си кой. И вече спират хипотезите, спират вече мисленето, да, ама какво може би се е случило тук, какво това е това и това. Те се базират на техния опит. И това е изключително голям проблем. И кучето реално може да прави, в смисъл, като Шерлок, нали? Това е ти подходящо име за едно такова куче. Точно, да. Шерлок, защото Шерлок е този, който е известен с това, че обективно поглежда всички детайли в стаята и след това гради хипотезата, а не стига до третия, както Митко каза, и спира. Тоест, кучето абсолютно обективно, или не само сензора върху кучето, върху дрона, върху каквото искате, дори върху камерата на телефона, няма смисъл да го ограничаваме само до кучето, но идеята е да види всичко и да каже: елементите са толкова, ти видя 20, аз видях 75. Те са така дефинирани, според мен групите са такива. Да, аз забрах да спомена, реално кучето няма само да засича обекти, то ще има подобни сензори, които бяха споменати в моята презентация, ще прави цялостен химичен анализ. Това е един от главните проблеми, че те взимат различни проби. До тук добре, може да се направи химичен анализ в лабораторията или имат, примерно, мобилни станции, които мобилната станция е един куфар, който го отваряш, правиш неща, но нямаш реално цялостен химичен анализ какво е станало във въздуха. Как ще затвориш въздуха реално, за да го, реално да го изследваш след това, а дори и да има някакъв начин, е много по-различно дали можеш едновременно, докато си все още там, да направиш цялостен химичен анализ. Следователно имаме, което доста хора казват, че не е нужно, имаме цялостен аудио спектрален анализ, за да може да видим дали има нещо странно в стаята. Колкото и не е нужно да е, се оказва, че от малкото тестове, които проведохме, спукани тръби. В Нидерландия има повечето хора се отопляват на газ. И като имаш спукана тръба вътре в самата стена, съответно имаш предпоставка да се случи нещо. Mm-hmm.
Да, това може би не е точно свързано с убийството, но може и да е предпоставка, може да е нещо, което се е случило. Убийство не е само един човек да отиде и да убие, да застреля някой. Crime investigation, crime, като цяло може да е от убийства, може някой да е запалил нещо, следователно може и ти сам да си се запалил, което доста хора вече могат да видят, че се е случило на почти на всеки, поне аз така мисля. Като тъп подобен човек. Заразяваща усмивката, с която говориш за тия неща. Смисъл, само това те кара да се озариш. Така да е. Да. Така е. Тъй, че crime investigation не е само за убийство. Това е за изключително много от терористични атаки до сам да се подпалиш вкъщи. Това е голям спектрум. Да. Факт е, че има толкова много различни очи и сетива и има изчислителна мощ, която да... Така събере тая цялата информация да извлече някакъв смисъл от нея, впечатляващо. Аз представям, че мога да прави балистичен анализ, нали? Ще види там къде е куршума и съответно ще формулира някакви хипотези. Не, задължително се случва всичко на платформата. Може да е on-ground processing, може да е remote въпросния и това дава още повече възможности, защото вече живеем в такава среда, навсякъде, където има 5G и така нататък. Да, кучето просто идваме на момент, в който да, този проект, дай Боже, да се реализира в следващите 3 години перфектно, но идва онзи момент, да, имаме информация тук, имаме информация тук, става все по-яко, все по-хубаво, както казах ми за балистичен анализ, може би в бъдеще се случва и това, всичко е перфектно, но имаме информация. Имаме информация, имаме риск. И имаме в момента за киберсигурността. Колкото повече информация имаме, толкова по-голям риск имаме. Защо снимката на някой мъртъв човек с нещата, може някой да се докопа до това. Може съответно да го изтрие, може да има съответно и атаки. Има и множество атаки, които са примерно data poisoning. В момента, който се вмешателства в потока и информацията вече не е такава. И в този момент това се влияе на доказателствен материал, който постфактум ще се използва за разследването или за преследването на въпросния извършител. Цялото това нещо е свързано. Всичките парчета са свързани. Нещо, което аз често виждам в света е, че хората казват, ето това е измислено вече от някъде. Ще се учуете колко малко хора неща са измислени и колко много вярвате на филмите с Хорейши от там от местопрестъплението и така нататък. Много неща не са. И много нещата първо трябва да се развият. А и другото, което е, от една страна, окей, той разработва платформа, тя е прекрасна, тя дава страхотни резултати в лабораторна среда. В момента, който излезе навън, и в момента, който има някой, който има огромен интерес, това куче да не функционира правилно, точно в момента, който е влезъл оттам, той ще се постарае да намери решение по различен начин. И тук вече започват различни вектори на атак. Човека, който го управлява, social engineering, както го измислят, комуникацията между тях, сървъра, на който се прави процесинга, процедурата, под която се случва, дали може да се компрометира, мястото, което е, дали може да се замърси предварително. Всичко това нещо започва да казват много фактори на среща. Неговата работа е в началото. Това, което следващото нещо, което ще видите и вече го виждаме в, примерно в Сакраменто го има и антитерористичното звено в Франция. Използват дронове, за да правят, когато има инфилтрации на сгради, защото реално проблемата вътре има заложници, има терористи, има една брой неща и така нататък. Знаете ли как се случваше това предварително? И защо всъщност преди да има дрон? И защо, когато аз реално погледнато започнах да се занимавам с малките дронове за сигурност, беше нещо, което ме мотивира. Имаше една терористична, антитерористична акция във Франция, в която едно куче беше пуснато с камера вътре в стаята, вътре в въпросната сграда. Ясно ви е, че кучето не оцеля. Казваше се Дизел и реално погледнато го разпуснаха по всички телевизии кучето какъв герой бил. Нали, сещате, от една страна, човека, който е дресирал това куче, как дава заповед на това куче да направи нещо, което това ще му е последната заповед, като той ще му даде. В един момент аз започвам да правя презентация, това е приятната изненада, преди 2 години за моя курс в Пловдив и съответно виждам и търся снимка на Дизел, защото искам да покажа на студентите каква е разликата. И бях супер изненадан, че вече не са дизеловци, а е малки дронове, които ползват, такива, които ние ползваме за състезание. Това, което ние сме правили известно време като awareness. 2 години по-късно беше изключително приятно за мен, това, че го видях. Но беше много интересен факт, че по медиите навсякъде обясняват. Дизел вече има нов наследник и на малко кученце, как се казва пак Дизел. Абсолютно. Искам да ви кажа, че това нещо ми заседна буквално като портокал в гърлото, защото аз знаех, че има технология, която аз влизам през прозорци и ние го използваме да показваме децата и така нататък. Те вкарват куче с камера, аз карам с дрон камера. Въпрос на време е това куче, което е влезнало за земетресенията, да бъде оборудвано с дрон. Вече работим по част от тези неща, скоро ще направим такава демонстрация. За да може дрона, когато
влезна кученцето вътре, да излети на високо и да каже има ли от тези летливите газове, защото има такива газове, които се разполагат ниско в помещенията. Това го знам благодарение на работата пък с нашата пожарна и съм благодарен на някои от човека, които ми обърнаха внимание да ми разяснят за динамиката при газовете и флуидите. Има газове, които се растиват долу, но има газове, които отиват горе. И реално погледнато без дрон няма как да го знаете. И също така е доста опасно, защото запалването горе може допълнително да наруши конструкцията на покрива, в същото време пък хората, които са вътре, да останат без кислород и много други форми, които са доста интересни и не много приятни. И съответно това цялото нещо влиза едно куче с един дрон и решава проблем, който иначе ще го решим с жертва. Жертви, деца, говоря родители на деца и хора, които са отишли да помогнат. Те няма как да го разберат. Затова и това куче просто за мен е дразнещо, отколко отдавна първото видео, което сме правили, ти си спомниш 2016 година на малко състезание за малки дронове. Дразнещо е колко отдавна ги неща имаме доста до тях и са само сме тия хлапета, които си играят. А всъщност може да се ползват и за спасяване на хора. И на кучета. Решението е било пред очите. Доста, в моя случай, аз когато имах, го използвах като пример и беше много, много разпознаваемо тогава, за тогавашните презентации, защото им казах, хора, това е идиотщина. Буквално. Мисъл, да. Не защото обичам изключително много животните, да, не бих наранил животно, ама вие не сте имали възможността такъв като Митко да го питате във вашето университет и да ги накарате да направят нещо, а пращате кучета. Нито е по-ефтино, нито е по-хуманно, нито давате добър пример. Мисъл, просто... Очевидно, да. Макар да не подценяваме способността да се прибързваме и към подобни машини. Убеден съм, че оператори има... Които... Има специални сантименти към кучето. Да, да, със сигурност. Добре. Така отново в края да се върнем малко в България. Предлагам и да, така ако може да дадете примери ти от Обединено дронно общество, ти с хора, с които потенциално работиш в страната. Освен Дронамикс, за която се знае, нали, има така медиен шум около тях. Как стоят нещата в академичните среди, сред компаниите? Имаме ли такива native разработки, които са интересни, за които можем да разкажем? И защото са получили всъщност. Каква им е била успешната формула? Мисля, че академичните среди стъпка по стъпка започват да виждат новите технологии и в момента са в един лек шок какво става. И всъщност как ние започнахме да ходим от университет на университет, звучим като калинка, но от университет, от цвета на цвете. Като Прометей, който разпава паклица на познанието. Да, примерно. И започваме да говорим за киберсигурност и реално как новите технологии се събират под един общ знаменател, киберсигурността. И започваме да виждаме в лицата им една обърканост. Но и желание реално да се отворят нови лаборатории. Да се, но пак има онзи въпрос, ама или то не е въпрос, има констатация, ми ние няма хора. И това навсякъде го чуваме. Ние нямаме хора. Съответно, как може да имаш реално хора, при условие, че ти не можеш, примерно си затваряш нещата и казваш, не, да не го счупат студентите. Ами не, трябва да го счупат студентите, за да могат да се научат. Да, това е инвестиция. Mm-hmm. Новите технологии, нещо, което сме взели в момента, примерно кучето, да, след 3 години с нашето развитие, това ще е изключително стара технология. А повечето дронове, които в момента управляваме, след 2 години или след 3, ще имаме изключително много, много по-добри дронове с много по-добри параметри. Поради тази причина, нали, това е пътя за радост. Университетите се започнаха да го виждат, че реално ако не поемат в тази насока, няма задълго студентите, родителите им, който иска бизнеса, няма да им се доверява. Защото това са онези хора, които все още в гардероба или примерно там някъде в някоя стая имат изключително много електроника и какво. Да. Но са тръгнали в тази посока. Единствено ще видим, времето ще покаже с каква скорост са тръгнали в тази посока. Да, трябва да се действа бързо, тъй като бизнеса съвсем скоро ще се усети и той ще... Натам ще гледа, откъде да дойдат кадрите в общия случай и оттам. Да, реално академичната среда е една от малкото среди, които позволяват да нямаш бизнес кейс. Да разработиш нещо, само защото трябва да го разработиш и ще има полза, евентуална потенциална полза след няколко години. Това е единствената среда, която може да се експериментира, в която, примерно, аз от личен опит, примерно имахме едно изследване, колко бързо може да счупим онзи maintenance drone, който ви показах. И това е нещо, което бизнеса със сигурност няма да го позволи.
Но да, но този дрон като падне, трябва да знаеш къде са слабите точки, трябва да го подсигуриш. Трябва... И доста неща, които ние разбрахме, бизнеса първо се отдръпна от проекта и каза, не, това на нас не ни интересува, ние го финансираме. След това, като открихме реално нещата, защо този дрон се чупи толкова лесно и къде са слабите точки, и решихме, направихме решения, които са 2, 3, 5 евро, които всъщност ни спестяват 10, 15, 20 хиляди евро, бизнесът беше такъв. Това, което говорихте много изключително прекрасно е, ако може да ни дадете резултатите. Академичният свят е една идея. Трябва да е една идея по-напред. Що се отнася до компаниите, имаме ли така интересни разработки? Питам от гледна точка на това, че вижда се Китай очевидно. Нали, големи индустриални икономики произвеждат масово, нали, бълват дронове от всякакъв вид, но е една съседна Турция очевидно. Тя също е с по-голям индустриален капацитет и потенциал и видимо технологично развитие в някои области. В България имаме ли... ако щете един обособен такъв технологичен клъстър от компании, които работят добре и общо как стоят нещата там? Що се отнася до native разработки? Що се отнася до разработките? В допълнение това, което Митко казва към академичния свят, мога да кажа, че имахме една много интересна ситуация, в която той вижда едни дронове, които не са разопаковани, не са пуснати в една лаборатория. И той каза, ми ние наскоро в Холандия ги бракувахме точно тези дрони. Так точно тия. В България още не бяха точно, точно 3 дни преди да съм в лабораторията, всъщност изхвърляхме отпадъци. И тези дронове тук, които всички се хвалят, че ги имаме и така нататък, в Холандия вече са използвани. За щастие, университетите разбраха, че не е добре само да по някакви проекти да финансират закупуването на някаква техника. Защото е много изгоден бизнес в България да участваш в проекти, да купуваш разни неща, като познаваш и търговеца, който продава разни работи. До тук ще са с негативните ми коментари. Положителното е, че децата почват да искат. Аз преподавам в 4 университета, разработихме специален курс в някои университета, вече започва да се преподава дронове и сигурност. Вече виждаме пресечна точка от дронове и сигурност и много други форми, но най-важното е, че виждам, че вече има аспект, който бизнесът почва да вижда. В отговор на това въпрос по отношение на клъстера от множество компании, освен Дронамис, който спомена и които са добър пример за успешен стартъп в България и то доста добре развиващ се, имаме още няколко компании, които не са чак толкова известни, но те обслужват малко по... имаме ли жертви? Не, няма. Обслужват сектор като отбрана, сигурност и така, които са малко по-неизвестни, но за сметка на това мога да се похваля, че виждаме примери за производство на дронове, които са в изцяло в България. От гледна точка на производство на софтуера, съграждането на конструкциите до софтуера, който ги управлява. Начинът по който те обезпечават всички процеси са впечатляващи, като си има предвид в какъв сектор се развиват. И като си има предвид в коя държава се развиват. Тъй като при Митко това е нещо нормално. Събират се няколко свежи мислителя в университета. Съвсем нормално е след това, както добре се познати, се работили да натворят компания и да го правят. В България точно този вид подкрепа я няма и не го казвам с цел да кажа държавата ни е проблем. Проблем сме и ние. Ние не знаем как да споделяме информация, ние не знаем как да работим заедно. И всъщност това е. Първо се учим за това. Тези, които го научиха, вече мога да ги похваля. Няма да използвам конкретни имена в дадения случай, тъй като не съм наясно дали те биха се радвали за това. Но като цяло има компании, които показват вече и на предишното изложение. Имаше Интердрон Експо, едно международно изложение, сега тази година ще има пак. Този път ще е през юли. Съответно, те показваха продукти, които летят дълги разстояния, междуконтинентално дори, които могат да изпълнят конкретни мисии, да с няколко стотин километра в час да летят. И в България има разрастващ се бизнес, било то за мултироторни, било то за тези, които са самолетен тип, ако така мога да ги нарека fixed wing. И се радвам, че въпреки средата се развиват. Тоест има такива. Чудесно, само да има повече хора. Нали, винаги там опираме в крайна сметка. Хората ще си ги направим ние. Сега да ги ангажираме добре и да им дадем възможности в проектите, а не най-свежите ни деца да излизат в чужбина, стига да имат един език и възможност да си позволят първия семестър, а после в чужбина са достатъчно интелигентни, че да ги запазят. Да. Това го виждаме като практика вече. Ами, то вие сте част от този процес и дали трябва, вероятно тук като индустрия и общество да ви отправим и благодарности, че осветлявате този проблем и сте се пуснали така да образовате не само обществеността и институциите явно, от които зависи всичко това да се развие добре. Нали, тук в рамките на Обединено дронно общество, това, което правите, наистина поздравявам ви за вашата дейност. Благодарим много за този разговор и за това участие, момчета. Мерси.